Здравейте, скъпи приятели! Реших да ви насърча днес и да ви напомня 32-и псалом, в който Давид казва: „Докато мълчах, овехтяваха костите ми и влагата ми се превърна в лятна суша“. Докато мълчах. Но по-късно в същия псалом казва: „И изповядах греха си пред Господа. Признах вината си и Той ми прости“. И продължава и казва: „Затова нека всеки ти се моли на време“. Вижте колко е важно да не отлагаме това да се молим на време и да потърсим прошка на време. Така че докато мълчиш или стоиш там и не признаваш и не говориш с Господа, вътрешно ще изсъхваш. И влагата, така каза Давид, влагата му се превърна в суша. Но и това е образно казано. Така че, скъпи приятели, докато отлагаш това да говориш с Господ, докато отлагаш това да му кажеш, да признаеш вината си, Той не може да ти прости, а на теб стои тегне закона, който Той е издал. Но ако признаеш вината си пред Него и помолиш за прошка, благодата, която имаме в Христос, чрез нея Той ще ти прости. Така че ти избираш, не отлагай. Той казва: „Докато мълчах“. И в последствие, след като се изповяда, Той каза: „И Той прости грехът ми“. Така че днес е благоприятното време да се помириш с Бог, защото утре не знаем, дори никой не знае след 5 минути какво ще стане с него. Така че Господ да ви благославя.